следващата стъпка е да изтеглим и да компилираме Linux kernel за нашата ARM-based машина. Отиваме си в папката на юзера. Използваме пак wget и вземаме версия на kernel, която е 2.6.37.4. Окей. Когато го изтеглим, ще трябва да го и разархивираме, разбира се. Добре. И стигли се, следователно слизаме в папката на Linux kernel. И следващата стъпка ще е да си го мейкнем това нещо. Отново използваме същите аргументи, както преди малко. Архитектура равно на ARM, cross compile равно на пътя ни, който е до ARM Node Linux GNU/AB. И си правим конфигурация за VRStyle платката. В случай обаче пишем VRStyle на devconfig. Конфигурацията ни е готова и сега вече ще му кажем това цялото нещо да ни го рънне и да го компилира и накрая файла да се казва uimage. Нашия имидж е готов. Така. Възможно е, ако използвате, ако вземете и компилирате някакъв по-нов kernel имидж, да ви попита за load адрес, понеже при по-старите той си има дефолтна стойност, но при по-новите и последно, което пробвах при нея новия, трябва да му кажете откъде да зарежда. Може да използвате този адрес, който е 0x8000. Като и накрая на самата компилация, смисъл преди да компилирате последния make, като го правите, може да напишете вътре load addr равно на 0x8000. И това е всъщност как се компилира kernel. За да си го намерите, къде ви е вашето binary, отидете на не ARM, ми ARCH. След това отидете на ARM. След това отидете на boot и ето тук, където пише uimage, това нещо ви е вашата компилация.